Лунната светлина рисува красиви пейзажи в тихата вълшебна нощ. Колко ли тайни се крият в това романтично спокойствие? Колко ли неизречени откровения? Потопено в един друг свят на мечти и вдъхновено дълбоко от нежна мелодия, сърцето ви копнее да разкаже и своята история. Оригинална и единствена. Затворете очи и му позволете тази вечер да се разкрие напълно. Ако усетите порив да пеете от щастие, направете го. Щастието се умножава, когато се споделя. Разказвайте за онази удивителна сила, любовта, която задвижва и осмисля всичко в живота. Ако пък имате нужда да изплачете болката си, но се чувствате самотни, неразбрани и няма никой, на който да признаете това, което е вътре във вас, споделете с луната, със звездите. Те ще ви изслушат, без да критикуват, без да съдят. Бъдете смели и излейте всяка дълго потискана емоция. Разкажете без страх, без притеснения за онази тъга, обидата, която носите, за наранените чувства и моментите на неудовлетвореност. Изказани ясно на глас, те се превръщат в нова възможност да се освободите от отровата на сдържания гняв и товарът на грешките, вашите и чуждите. И да тръгнете по пътя на радостта, напълно пречистени от всяка болка. И целият свят сякаш притихва, заслушан във вашата искрена изповед. Оставете сълзите да измият всичко лошо
и да остане само любовта и добротата. Усетете как мека топлина се разлива бавно във всяка клетка на тялото ви и ви кара да потръпнете. Това е вълшебното усещане на прошката. А тя идва, за да успокои съзнанието ви и да излекува сърцето от събраната ярост. Неусетно сте готови след толкова признания да простите за всичко. Първо на себе си, за това, че сте се съдили и не сте се приемали. След това на всички останали, които някога са ви обидили. Върнете се години назад, колкото е необходимо, и прощавайте с мисъл и с душа. Поискайте и вие прошка от хората, които сте наранили. Прошката не означава да забравим, а да осъзнаем защо сме постъпили така и да поемем своята отговорност. Тя не ни прави слаби, а напротив, дава ни сили да продължим напред, да се изправим пред сърдечните си терзания и да се изпълним с любов. Помага ни да открием отново тайната на лунното сияние на душата си, което отваря следващата врата към една забравена мъдрост. Човешко е да се греши, божествено да се прощава.